които записваме рекордни приходи. Партнирам в над 4 бизнеса в момента в България. Финансовото образование е от централно важно значение преди да се устремиш към първият ти милион. 26% от финансово грамотните хора в България, специално с инвестиционен мениджмънт. Аз съм Светослав Лазаров и искам да ви кажа защо го правиме този канал. Да ви предоставя малко повече информация за видеята, които ще качвам. Основната и централна идея на канала е да повиши финансовата грамотност на младите предприемачи в тази държава. Имаме една лоша статистика, която казва, че 74% от цялото ни население е финансово неграмотно. Моята цел, лична цел, е да обърнем тази статистика, като просто правим видеа, които ще допринесат за вашата финансова грамотност. Финансовото образование е от централно важно значение в управлението на всеки бизнес. Тук ще те науча как да управляваш правилно финансово твоя бизнес, така че да спиш спокойно и да се радваш на твоите резултати. Финансовите знания са от централно важно значение за правилното управление на всеки бизнес. Каква е ползата ти да следиш този канал? А именно, той ще повиши твоята финансова култура и грамотност до ниво, в който ще можеш да управляваш правилно и акуратно твоя бизнес, така че да спиш спокойно в тези така или иначе трудни времена. Защо да ми се довериш? Имам магистър по финанси, специално с инвестиционен мениджмънт, също така имам опит от над 10 години в финансовата сфера. Партнирам в над 4 бизнеса в момента в България, в които записваме рекордни приходи за миналата и по-миналата година. Този канал знам, че ще ти е много полезен за твоето управление на бизнеса, защото и аз съм бил на твоето место и знам колко е сложно, когато не разбираш какво правиш. В първото видео ще видим 6 от централно важните неща, които трябва да знаеш преди да се устремиш към първият ти милион. Последвай ме, за да бъдеш част от тези 26% от финансово грамотните хора в България. И по този начин ще продължаваме да растем и да увеличаваме този процент. До скоро, маняци!